Все още съм уморен, дори след пълноценен нощен сън, боря с болка, която просто не очумява. Правя всичко както трябва, но все още не се чувствам себе си. Не си сама. Това видео ще ви запознае с ПЕНФ, научно обоснован подход за възстановяване на енергията, подпомагане на възстановяването и подпомагане на по-доброто функциониране на тялото ви. Той е безопасен, неинвазивен и се използва в клинични условия от десетилетия. Благодарение на технологичния напредък, днешните ПМФ устройства предоставят най-съвременни решения, някога ограничени до големи клинични машини. Някои модели разполагат и с патентована технология, създадена да доставя прецизни и ефективни електромагнитни импулси за оптимални резултати. МФ-терапията започва в средата на 20 век като медицинско изследване, особено в Източна Европа. Лекари и учени откриват, че пулсиращите магнитни полета могат да стимулират клетъчния ремонт, да намалят възпалението и да подпомогнат растежа на костите. В началото на 2000-те години НАСА надгражда тези изследвания, за да помогне на астронавтите да се възстановят от мускулна атрофия и загуба на костна маса в космоса, където липсва магнитното поле на Земята. Когато астронавтите прекарват време в нулева гравитация, телата им страдат. НАСА открива, че пулсиращите електромагнитни полета помагат да се обърне този процес на увреждане, възстановявайки жизнеността, костната плътност и мускулната функция. Ако това работи за астронавтите в космоса, представете си какво може да направи тук на Земята. Първоначално ПЕМФ оборудването е било с размерите на стая и е изисквало специализирани клинични условия. Днесните устройства са по-малки, по-достъпни и по-лесни за използване у дома. Всяка клетка в тялото ви носи заряд. Когато този заряд е силен, тялото ви се възстановява, функционира и се регулира по-лесно. Но когато сте под стрес, възпаление или възрастта намаляват този заряд, възстановяването се забавя, болката остава, енергията намалява. ПЕМФ помага да се презареди тази енергия нежно и постоянно. Етата аналогия е за заземяването. Вероятно сте чували за заземяване да ходите боси навън, за да поемете естествената енергия на Земята. ПЕМФ е като по-насочена, усилена версия на това. Той доставя същите нискочастотни сигнали директно до тялото ви по всяко време и навсякъде. Все едно имате лечебната енергия на Земята на върха на пръстите си. ПМФ изпраща серия от нискочастотни импулси през тялото. Тези вълни подобряват кръвообращението, засилват притока на кислород, подпомагат детоксикацията и помагат да се възстанови естествения ритъм на тялото ви. На клетъчно ниво ПМФ засилва способността на клетките ви да произвеждат и използват енергия, известна като АТП. Усилните, поенергизирани клетки водят до по-добро здраве и по-бързо възстановяване. ПЕМФ е одобрен от ФОДРА. Одобрена е още от 70-те години за клинична употреба в области като заздравяване на кости и възстановяване след операции. Подкрепена от над 10 000 публикувани изследвания и повече от 2000 клинични проучвания по целия свят. Днес ПЕМФ устройствата се използват все по-широко по света в болници, клиники и домове като безопасна, естествена форма на енергийна подкрепа. Въпреки че ПЕМФ е одобрен от FDA за конкретни приложения. Тези твърдения не са оценени от FDA за диагностициране, лечение, излекуване или предотвратяване на каквото и да е заболяване. ПМФ устройствата за OnlyLife са сертифицирани за качество и безопасност според международни стандарти за тестване, който гарантира, че всяко устройство отговаря на стриктни изисквания за уелнес технологии. Повечето хора все още не са чували за ПМФ, но тези, които са, много от тях го използват ежедневно и не могат без него. Спортистите го използват, за да ускорят възстановяването си. Биохакерите го използват за повече енергия, по-добър сън и дългосрочна ефективност. И обикновените хора разчитат на него, когато нищо друго не помага. Хората често се обръщат към ПЕМФ, когато се сблъскват с хронична болка, липса на енергия, бавно възстановяване, старееща кожа или лош сън, което не се подобрява независимо колко здравословни са навиците им. Някои специалисти наблюдават, че ПЕМФ подпомага енергийния поток по меридианните точки. Подобно на акупунктурата, но изследванията все още продължават. Ако това ти звучи познато, ПМФ може да е липсващото парче, което тялото ти е чакало. Използването на ПЕМФ е лесно. Повечето сесии траят само от 10 до 30 минути на ден, докато четете, релаксирате или работите. Без големи промени в начина на живот, без напрежение. Просто последователна, естествена енергийна подкрепа, която тялото ви наистина може да използва. Бера, Синди Ходжсън, физиотерапевт и физиолог по упражнения с почти 30 години практически опит, споделя следното.
Работя с тялото на дълбоко ниво от десетилетия и това, което забелязах при ПЕМФ, е нещо, което мога да усетя. Когато моите пациенти го използват преди лечението, те се отпускат повече и телата им реагират по-добре. Лично аз забелязах промени в собствената си енергия и сън, въпреки че нямах сериозни проблеми в началото. Дори мускулната треска след тренировка преминава по-бързо. Не става дума само за лечение на проблеми. Става въпрос за подкрепа на естествената енергия на тялото по начин, който се усеща осезаем, но фин. Мирален. ПМФ също е изследван с дълбочина от изследователя и преподавател доктор Пицен. Брайант Майърс, автор на PAMF, пети елемент на здравето. В книгата си той обяснява защо. Импулсните електромагнитни полета са също толкова важни за доброто здраве, колкото въздуха, водата, храната и слънчевата светлина, като помагат на тялото да се презареди на клетъчно ниво. Неговата работа е помогнала да се повиши осведомеността за ежедневните ползи от ПМФ за енергия, сън и възстановяване. Ако търсите по-умен начин да подкрепите енергията си, възстановяването и дългосрочното си здраве, ПМФ може да е апгрейдът, който тялото ви е чакало. Изпитайте ползите, които преди бяха достъпни само чрез големи медицински устройства, сега в компактен и удобен за потребителя вариант. Попитайте човека, който ви е споделил това видео, как можете да го пробвате сами. ПЕМФ презареждане отвътре вън.